И естествено нищо при мен няма как да мине гладко, защото камерата ми спира да записва и ми останат Не го близниш. На кърпата. На кърпата. И ми остават минута и 13 секунди, така че като съм напълно омазна, ще ви се покажа чао. О, джвака ми на главата! Готови сме. Надявам се да се получи нещо. Ти нещо да кажеш? Ами аз се надявам. Добре. Да няма... Оле, майко. Виж ми главата. Ти в корените боядиса ли ма? И мислехме си, че няма да ни стигне боята. Обаче то се оказа, че стигна горе-долу. Надявам се. И да, нямам памет, така че се надявам батерията да ми падне. Чао. А не чао, да ми до когато се изсуша и се измия. До резултат. До резултата. И Омберто го няма. Вижте каква яка. Няма и следа от Омберто. Оле хора, вижте каква е яка. И изглежда по-дълга.